Бърза техника при висока тревожност и леки форми на паник атака. По време на висока тревожност и паник атака, основният проблем не е в тялото, а в начинът, по който умът губи контрол и се подчинява на страха. Един от ефективните начини за справяне е когнитивното заземяване. То представлява съзнателно ангажиране на мисловния процес с конкретна, изискваща внимание задача. Един лесен и достъпен метод е обратното броене на интервали. Как се изпълнява? Избери си число, например 100. Започни да броиш наобратно, като изваждаш определена стойност. За моя пример ще взема 3. Така числовият ред би изглеждал 100, 97, 94, 91 и така нататък. Фокусирай се изцяло върху задачата, без да бързаш. Ако се объркаш, започни от начало. Тази проста на пръв поглед техника активира префронталният кортекс, който е отговорен за логическо мислене и самоконтрол. Така прекъсваш автоматичният поток от тревожни мисли и връщаш съзнанието си в по-балансирано състояние. Харесай, сподели и ме последвай, ако искаш да научиш още работещи техники за справяне с тревожност и паника.